Някои думи за мача да кажеш, как го видя ти? Първо да искам да поздравя отбора на Плевен за победата, напълно заслужена победа. Момчетата на Плевен се извоюваха. Ние се противопоставихме първото полувреме. Имахме идеята, да играем под заслоните, защото отбора на Плевен според мен е отбора, който най-добре си раздава топките и след предимството, което получават на пик н рол, трудно може да ги опазиме. И нещата, мисля, че противодействахме добре през първото полувреме. През второто полувреме допуснахме един спад в играта, с който позволихме на Плевен да натрупат с самочувствие и разлика от 13 точки. И смятам, че там загубихме матча и това, че първото полувреме отбора на Плевен вкара само 2 тройки, а второто им тръгна и стрелбата и вкараха 9 тройки. От новото поне Никола Трайков доволни ли сте? Абсолютно съм доволен от него. За него това е първи матч. Раздаде се, беше водеща фигура в отбора. Даде агресия в нападения на нашия отбор, която ни липсваше. И считам, че с течение на мачовете ще покаже още по-добра игра. Добре, мерси.